Уважаеми зрители, отдавна познавам госта ми тази вечер. Всъщност той се казва Мартин Богданов, но аз го познавам от момента, в който прие творческия псевдоним Мартин Карбовски. Преди много години, когато имаше вестници, сега няма, съществуваше един вестник с едно изразено, собствено, иронично мнение. Този вестник се казваше Куку и въпросният Мартин Карбовски пишеше много интересни неща там. Та аз го познавам от тогава. После той работи с мен в предаването Каналето и разни такива забавни неща. А сега той тук е при мен на гости. Казвам добър вечер на Мартин Карбовски. Здравей, добър вечер. Как си? Как си? Аз съм добре, за мен е чест. Благодаря. От доста време чака да ме поканиш. Търпението е добродетел. Така е. Ние сме като старите антифашисти, които сега може да разкажем на новото поколение какво сме правили през 90-те. А трябва ли? Ими, бяха по-свободни години, затова дойдох да ти разкажа. Да си разказваме заедно и да чуят те. Сега къде е проблем? Знаеш, не харесвам. Откъде да почнем? Да, да. Ама не харесвам това, което се случва на първо място в медиите. Ако въобще може да каже, че има медии, пък има интернет. Историята на моя живот. Имаше медии и трябва да ти кажа, че това, което правихме 90-те, представи си ти, имаше един велик скетч за един човек, който е живял много далече и му паднал газа. Да. Сега не е смешно, но тогава беше много смешно, не знам защо. Не, то беше приказка. Приказка за един семейство цар и царица, които дълго време всичко било прекрасно в царството, но си нямали детенце, им се родило детенце. И принц, златни коси, бадем в очи, всичко било наред, само дето имал болт на пъпа. И те се опитали да махнат болта, викали всекви врачки, врачове. И накрая той отишъл при Кащей и Безсмъртни, който казал, трябва да минеш през 9 плани, 10-та, през 9 реки в 10-та пещера, там ще намериш една 10 глава ламя. В неравен бой ще отсечеш 9-те глави, на 10-та ще брукнеш под езика и оттам ще извадиш един френски гайчен ключ. И с него ще развъртиш болта и той е стигнал до там. Извършил неравен бой, отрязал му главата, извадил болта, развъртял ключа, развъртял си болта и му паднал газа. Това е... А защо? Значи, защо това е като някаква метафора? Не гледаме сега това колко е смешно. Сега това е много стар вид. Обаче тогава беше форма на свобода. Тогава си представяш едни вестници, едни медии, хора се отварят, пишат по нов начин. Появи се егоист, не е реклама, защото вече няма егоист. Няма, да. И в името се оказа, че моят човек да пише свободно и 90-те наистина бяха момент, в който правихме неща, които бяха великолепни. Е така с чувство и това не е просто носталгия. Сега смятам, че сме на път да ги загубим. Ти още не, защото тебе последен ще те бутнат. Но вече, ако, примерно, вестниците умряха, човек може да избяга в интернет. Но в интернет сега също се появяват някакви много интересни регулации ги наричат. Те не са закони, не са цензура. Цензурата не е нещо, някой да ти отнеме днеска някакво предаване и да не можеш да кажеш някакви неща. Това е по-скоро свободата се рони като хляб. Ако импровизираме върху думите на Радо Релен, че свободата е хляб, всеки ден ти отнемат едно парченце. Примерно, това е сигурно субективно мнение, но когато аз сега пиша за интернет. Имам един сайт, няма да правим реклама, но правим там каквото си искаме. Това е сайт, който дори не е мой, той там публикуваме. Всеки може да публикува каквото си иска. И ти може да напишеш нещо. Примерно, аз днеска написах за пръв път в твоя сайт нещо. Верно? Защото да, прочетох едно писмо в твоя сайт на едно момиче, жена, не знам, защото не я познавам. И много ме впечатли с писмото си. Аз отговорих на писмото в твоя сайт. Днеска за пръв път. Не защото ти си ми на гости, а просто така се случи. Пак ще кажа, че не е мой сайт, а това е платформа, където всеки може да пише. Ми ето казвам, аз днеска написах писмо в твоя сайт. Дори ти. Не в твоя сайт, а в тая платформа. Всеки може да пише. Обаче сега аз като пиша там или въобще като пиша за някъде, си викам сега това кого ще обиди. Непрекъснато има обидени хора. Мога дори ти разкажа примерно напоследък кой как е обиден. Кой за какво се сърди или кой за какво се съди. Защото... А това има ли значение? Има, защото няма цензура в тази страна. Обаче има сериозна, жестока вече автоцензура за това, което можеш да кажеш. Ние раждаме един нов соцреализъм. Някой го прави. Това аз го наричам истерична брюкселизация. Примерно това е моралният проект, да не обиждаме, да не се шегуваме с гейове. Примерно.
Примерно написал съм, че политиката е лека жена. Малко по-мръсно беше, сега не искам да го кажа така. Проститутка. Политиката, да, е малко мръсна, лека жена. И в един момент един прекрасен гей от Български Хелски комитет ме съди, защото съм обидил жените. Обаче виж как се получава. Той е шеф на прайда, примерно. Прави прайд. Нали? Това е хубаво. Да има празник за хората. Геовете, които се разхождат. Те се разхождат и София, да. И точно този човек е решил, че аз съм обидил жените. Защо той ги защитава? Имам 6 такива дела. Скучно е да ги разказвам. Но вече съм сериозно притеснен не за мен, ами за това, че... Защото ние с теб или аз, всички ние, които работиме в шоу-бизнеса толкова дълго време, особено ти, може да сме надути гайди, както казаше Тончето Мачиев преди време, и може да се махнем и да заебеме всичко, да кажем, не ми се занимава. Защото аз от писане в сайт няма какво да изкарам, повярвам. Обаче има някаква малка обида напоследък. Не можем да пишем така, както не можехме да пишем през 80-те. Не може вече. Не може да се правят предавания, това е регулация на Европейския съюз за деца. Винаги трябва да размажваш децата. Съгласен съм, че децата имат права, съгласен съм за много неща, но нашата специфика тук е край на всички разследвания за сирашки домове. Не може да направиш нищо вече за сирашки дом. Педофилия. Това е един... Няма журналист, който е помогнал в някаква степен да се осъди депутат Кузов. Напомням едно нещо преди доста време. Работихме няколко години, за да може така да се разбере какво прави този човек, защото иначе ще да мине така между капките. Не забравяй, че той се кандидатира за президент и при няколко месеца ме обвини, че съм стрелял по него. Ами аз се опитах да го срещна и още го карам да се видиме, да разкаже как си стреля по него, за да видиме какво е това. Не бе, това са глупости. По-скоро изпаднаха някои теми така от кошницата на работенето ни. И понеже всеки държи да не се оплаква, държи да си запази работа, не иска да плюе там, където пие вода, което е правилно. Не знам дали разбира, че ние се отказваме от съвсем сериозна журналистическа работа вече. И пак ще кажа това, което аз никога не съм го имал. Пиша и ми е приятно да напиша да си кажа какво мисля. Както твоите сценаристи, нали сме така... Надявам се да кажете, че сме били заедно от едно гнездо. Ти го каза, благодаря. Аз го казах преди да влезеш още. Да. Она свобода вече е леко прибрана. Има номенклатура, има регулация, има бе това по-добре. Не, бе тук ще това ще съди, оне ще съди. 6 дела за БХК. Не, че е някакъв проблем. Те до сега не ме осъдиха, няма и да му осъдят. Те ме съдят за неща, които дори аз не съм пуснал. Помниш ли местни изроди, правихме една смешка преди много години? Да. Местни изроди, с месо се. Да, спомням си, да. За местни избори ние направихме смешка местни изроди. Да. Имаше такава класация на последните избори, местните. Да. Местните. И в Карнобат се обиди един човек, че това е излязло в сайта. Дори аз съм го пуснал, дори аз съм го написал. Но той се засегна, обиди се. Между другото, искам да покажем снимката. Може да покажем снимката? Може да показваш, което искаш. Ако може режисьор да покаже снимката на моя приятел от Карнобат, аз смятам, че да се шегува човек няма нищо лошо. Освен това, да. Той е политик. Той е политик. Я го покажи на едър, на цялата... Ако от кого се е засегнал? Ми получил е висока температура. Нещо пише там в делото, че кръвно е получил, че не може да... А защо е кръвно? Защото си написал какво местни... Защото той е в една класация, заедно с други такива по-колоритни, да ги наречем, по-индиански типажи в изборите, разбираш? Да, джигити. Джигити, да. И аз сега днеска направо ругах екипа си. Викам, ще го фърля този сайт. Този сайт въобще дори не е мой. Аз просто публикувам там. Всички могат да пишат там. Между другото, предложих на всички либерали да пишат там. Предложих на това. Имаше тук един Теодор Михайлов и той е либерал сега. Пише. Предложих му той да пише. А този дед ми беше шофьор, па се е засегнал. Е, не знам. Не искам да влизам в това. Но... всеки може да пише там. Ти го познаваш, бе. Какво се правиш? Ма той готин, весел пич. Той сега обаче е либерал и аз се оказвам някакъв консерватор. Но тук това не е вече смешно. И не става дума за някой, който се е засегнал. Не може да се говори за етноси. Не може да се шегуваш с гелове. Ако кажеш нещо, шега за блондинки, може да се окаже, че си обидил жените, една част от тях. Влизаме в регулация, която е изчитвано смешна. И тя постепенно ще изрони свободата на словото. Убеден съм в това, защото виждам, че всички сме съгласни с това. Аз не съм. Еми... Вече сме двама и твоите сценаристи, десетина човека ще се съберем.
Так, като това, не, правилното е... Като това е референдум. Да, то е същото всъщност. Да. В крайна сметка, като се замислиш... Трябва да може да си говори свободно. Не забравяй, че ти имаше война с жълтите вестници. Жълтите вестници са просто лъжи, просто гадости, просто свинщина. И те обаче имаха кинти, имаха вариант да се оправят. Иди, седи Карбовски 6 пъти. БХК. Обидил съм някой. Ти говори, да кажа на зрителите, БХК означава Български Хелзински комитет. Да. Призовавам и написах едно писмо до новия президент. Това някакси трябва да се спре. И ще ти кажа защо. Всеки има право да те съди за всичко. Но не забравяйте, че тия хора получат финансиране отвън. Е в случая от фондацията на Джордж Сорос. Значи те получат, не знам откъде, но те получат финансиране отвън. Точно, и те могат от Сорос, отворено общество. От те могат тебе и мене да ни съдат всека вечер. Ние може да си говорим всека вечер свободно и те всека вечер могат да ни съдат. Защо? Ние защитаваме собствени средства. Това смятам, че абсолютно не е регламентирано. Смятам, че това е квази правосъдие в този смисъл, в който се прави в момента. Дискриминация и други неща. Губи се нерви, губи се държавна пара, губи се, това е. И най-вече се губи идеята, едни сценаристи на Слави, ако искат да напишат нещо някъде, дори не говоря за себе си. Аз пак казвам, че човек остарява, уморява се, писва, може да се откаже. Но някой трябва да може да продължи да пише свободно. Трябва някой да може да посочва, дори някой да бъде обиден. Трябва да посочваш гадостите, които се случват. Трябва да кажеш, бе, вие, мама ви мръсна. Вие тая лампа в този тунел, колко пъти, сещаш ли се? О, да. Вие тая топла вода, майка ви мръсна, колко пъти? Трябва някой да може да изрази емоция, а не само към настоящия момент. Лампата беше здрава, майка ти мръсна. Да, така е. Аз правя каквото мога. Понасям всичко това по същия начин. Не искам да ти казвам за делата и такива неща, които се водят, и за пускането по телевизията, пускането вкъщи телевизора през нощта, защото аз тогава се прибирам и обикновено излиза някакъв човек, който обяснява за този референдум, как аз. Разбира се, да, че тая сделката, която съм направил. С Бойко. Той... Не само с Бойко. Може да запитам, извинявай. С Цацаров, Пастоа, Пасоне, аз съм направил 1000 сделки. Имаш и сделка с Бойко? Невероятна. Изключително. При това, не, първо направих с Гриша Ганчев. Той ме прехвърли на Цветан Василев. После се прехвърлих на Бойко. След това той ме фърли на Цацаров. Майя Манолова я носа себе си под мишница, защото и тя има нужда като омбудсман малко да захлеби и тя. И... Аз мисля, че ти ги назначаваш. Аз с ДПС. Не съм с джакпах с ДПС. От... Вчера съм с ДПС. Кой е написал пик? А, жена ми, да. Само една... жена ти? Недялко Йорданов. Аз имам... Между другото, това е... Аз му направих клип, аз съм твой мъж. Аз видях, той... това е беше много готвен. Да, той е... Просто, жена ми, Недялко Йорданов, той е много сериозен. Това е доста смело, вземе да приеме мамо стара. Кой? Да миш... Недялко, не ще... Между другото, аз не говоря за неговата физическа красота, защото не искам да имам работа с БХК. Искам да ти кажа, че той физически е уникален. Вътрешната му кръста. Вътрешната му кръста ме заслепява. Има, и поради да. Тази причина аз съм влюбен в него. То не беха билбордове, то не бех сега клипове. Обяснявах се по телевизията, пращах цветя. Intimo Help. Трябва да ти кажа, само и само за да е всичко да е чистоплътно, да. Да е чистоплътно. Аз искам, когато правим любов с някого, той да е чист. Добре, и... добре. Си... Защитих любовта си, следствието. Си... Разпитваха ме. Това си е ваша любов. Остиме да разкажа. Викаха графолог. За писмото, казвам, аз си признавам, аз съм го написал. Писмото за любовта. Е, много хубаво ви се жена получи. Ми, това да. Е Ромео и Жулиета в нашия вариант. Флоренция. Брюкселския, а не, Верона. Верона, това е брюкселския вариант, Ромео и Жулиета. Да. Ма какво против имаш моите лични? Не бе, хората са свободни да правят каквото искат. Нали? Молят се, да. Това е хубаво, че да. Търсиш любовта. Да живее Българския Хелзински комитет. Искам това да стане ясно. Организации, които се финансират отвън, нека да не ни казват как ние да говорим за нашите гейове. Тези организации се финансират от страни, които са как херметизирали гейовете. Те са ги... Кой беше думата? Стерилизирали? Не стерилизирали. Стерилизирали. Ма не е смешно това. Не, ма ясно. Аз не се смея. Виж какво, аз съм пример. Българските гейове са си наши. Ние няма да ги даваме на други страни. Искам, когато някой пази това... гейовете, да ги пазим ние. Това е... Българският гей, най-добрият гей в света. Това е дискриминационно. Не, що да е дискриминационно? Не може само за тебе да всички гейове. Не може само за България. Само за българските гейове.
Това е друго. Искам българските гейове и особено моята жена гей, искам всички да си наши. Кое е лошото в това, което казваме? Абе, нещо лошо казвам ли? Има ли санкция за ирония? Я ми кажи. Има. Има ли санкция българския Хелзинг, че трудно му произнася името, комитета от Хелзинки? Има ли санкция за ирония? Ще не мога има. Ли да съм ироничен? Ми ще има. Мога да съм ироничен. Мога да съм саркастичен, дори сардоничен. Щом метафорите са забранени, то следва ирония. Кой ги забранява? Еми, аз пиша, че политиката е лека жена. И гея от БХК се обижда. Радостин ли се казваше? И казва, кой е Радостин? Стоянов, не си спомням. Какъв е Радостин Стоянов? Не знам, организира цветно шествие, организира цвет... Цветен гей! Да. Супер, какъв проблем. Аз харесвам, харесвам да бъде, цветни хора. Иска да бъде малко по-тъжна тая работа, защото ние наистина ще загубим нещо в цялата тая история. Кво ще загубим? Ще загубим свободата си. Няма ние да нямаме много големи свободи. Няма да не постигнахме голема свобода. Няма да я загубим. Не може хора, които идват от... Между другото, днеска писмото ми, което написах на тази дама, която беше написала писмо в този сайт, беше точно такова за свободата. И няма да я загубим тази свобода. Сега тук някакви да правим плакатни такива изявления, това няма, онова има, но няма да стане тая работа. Само просто искам, няма да стане. Искам да си кажа. Елена Яневска се казва това момиче, или жена, не знам. Да, как? Това... Яненска. Милена Яненска. След втора световна война в Англия стерилизират гейове. Преди много време едни нации продаваха роби. Те не могат до тук да ми говорят за моите цигани, нашите братия, не могат да ми говорят за нашите гейове, те си наши наистина. Да. Не могат да ми кажат, ние не сме правили такива неща. И те сами кажат, че с две думи аз съм засегнал някой, че аз съм им език на омразата. Аз искам да съм свободен да се изразявам и никога не съм правил това, което сте правили вие на Запад. И от Запад не може да идва такава вълна и да се опитва да спре онова, което искам да се пошегувам, искам да говоря или искам да поставя като проблем. Ма това означава, че трябва да има много хора, които да разсъждават така. Еми, те гледат. Когато тръгнахме с този референдум, да, аз наистина не очаквах, че толкова много хора ще гласуват. Когато има подкрепа на много хора, и мен сега ми беше неприятно това в румънците, които извадиха едни плакати да не събудим българите. Това и е... те и гърците ги вадиха, да. И гърците ги вадиха преди една година също. Ти обеща, че след два месеца ще отидеш пред парламента. Да, ще отида, разбира се. Ще дойде и аз. Не защото ти си прав, аз не знам дали си прав, но не дадоха възможност това, което предложиха твоите сценаристи и това, което те разработиха, да се обсъжда нормално. Смятам, че то беше похлупено. Смятам, че беше експертно нанизано на шиши, беше развято като нещо лошо едва ли не. Трябваше това, което вие направихте и което 2 милиона, 3 милиона човека гласуваха, трябваше да се обсъди, да се изговори, да се скараме, ако трябва. Но не може да кажеш не става, не може да кажеш 2 милиона и половина не става. Не знам дали мажоритарно ще ни се получат нещата. Може наистина проблема да е в кокалите ни, в генезиса ни. Но трябва да се пробват нови варианти, защото този вариант, който сега живеем, никой не е доволен. Никой не е доволен. Тук има някакво островче в София нагоре-долу, хора, които са спокойни и живеят що годе, без топла вода. Провинцията, повярвай ми, жестоко е. Има изключване един по един. Един по един хората биват изключени от това, което се нарича демокрация, свобода, храна, ако щеш, топла вода, ако щеш, право на чиста вода, ако щеш. Африканско става отвъд София. И не забравяйте нещо друго. Нещо много страшно, това искам да го кажа като новина в твоето шоу. Сега сме 2017-та. 2020-та свършват всички европейски проекти. И от тогава, след 3 години, ще трябва да заработи една икономика. Вие да виждате икономика, която ще работи без тия милиарди от Европа, които поне може да се откраднат. Които поне може нещо да останат трохици за нашите хора, за нашите фирми, за нашите работници. 2-3 години и ние трябва да се превърнем в една... Трябваше да се превърнем в една икономика, която да работи сама. Това как ще стане? Това е кошмар. Това няма да стане. Да, не е смешно. Не мога да го направя смешно. Казват ми, че други снимки си искал да покажеш. Опитвам се да правя... Те ми казват, ти тръжи само тъжните неща. Дори вие някой път ме бавате в шоуто, нали, какви тежки истории разказвам. Ами аз станах нещо като телевизионен омбудсман. Те ми звънат сами и аз вече не мога да откажа да се снимат тия работи. Но! Тази седмица съм пуснал нещо много весело. Пуснал съм баби, защото като не мога да снимаш деца, трябва да снимаш баби. Имам две баби, които са на 70 години. Това ли сте? Ма тук съм много млади, бе. Пуснете тази, където с розовите шапчици. А какви са тия баби? Тези баби са работещи момичета в Холандия. От 50 години те работят на витрина. Ти разбираш ли какви са тия баби?
Базикаш се. Не, това са, и в момента едната работи, другата има ревматизъм, пич. Ти разбираш? Едната... Това са баби проститутки ли те са? Да, те са издали книга. Те са легенда в Амстердам. Това са баби проститутки? На централно. И работят и по две и по отделно. Кво работят? И двете заедно. А, двойка работят и едно и едно. Е, цената. Ми така, като има ревматизъм, какво правят? Е, тя сега се пенсионира и каза, че пенсията е малка, между другото. А тъж... Ма, тия баби какви са? Холандки ли са? Холандки са. Не, а, холандки. Ние нямаме такива. Нямаме такива геройски баби. Но ще имаме след време. Ще дойде време, ще имаме. Времето върви. Трябва да ти кажа. В момента има кандидатки, които след 50 години ще бъдат като тех. Да. Да. Добре. Други снимки? А... Е, сега ще ти кажа нещо много важно. Да, слушам те и си мисля, че всъщност си прав. И наистина разсъждавам по същия начин като теб. Не за друго, не съм те виждал толкова много време. Виждам те за първ път от много години. Обаждай се. Моля? Обаждай се. Да. Исках да кажа, че когато Филип Станев, моя колега, скъса снимката на предишния президент, да, тогава се разви един такъв спорт, се развихри от много. И аз много ясно казах, че мен не ми хареса това, но той има това право. Това има, е негово право. Има. И тук взех да цитирам Волтер и така нататък, и така нататък, но аз наистина разсъждавам така за свободата под начина, по който разсъждаваш ти. Ето примера за референдума. Те имаха възможността да говорят. Ние една година беше това. Една година. Като тук говорим за сделки и такива неща, всичко сме. Те не очакваха. Не очакваха. Съгласен съм. Ние го направихме всичко сами, аз и моите колеги. И доброволци. Много, които се явиха доброволци, нали, всеки път излишно да им благодаря, но това са хората, които заедно го направихме това нещо. И сега да коментираме, че това нещо все едно не е било, е да, много, много долно. Еми да. И да се извъртат нещата, че това се прави заради някой, защото ще остане по-лошо. Дайте да го обсъдим, защо стане по-лошо. Смятам, че има хора, които познаваме с лице и те биха могли да играят по-добра роля от тези, които не познаваме. Безлични партийни листи, които са сигурни, че бъде избрани пак. То и това беше моята и нашата така философия по този въпрос. Имаш възможността, докато докато съм в състояние да използвам, не да използвам, да участвам в свободата на това, което правя и да мога да провокирам, да продължава тази свобода, ти да бъдеш част от всичко това. Имаш тази възможност, излишно е да го казвам, но наистина да бъдеш част от това. Не само защото казваш, че дойдеш аз като излезна пред парламента. Между другото, аз го направих лично от първо лице. Да, казах това аз. Е хубаво, да, не, да. Не, защо, не предизвикам, защото ти представи си пък под какви санкции подлежа, ако кажа елате. Излезте. Излезте. Да. Поне Годжи да излезе. Годжи няма ли да излезе? Това е негов избор. Аз затова казвам, виж колко просто. Аз като внимавам, защото представи си, тъй като аз съм партньор на BTV, не съм служител на BTV, не знам твоя договор какъв е, мога да кажат ми, ние пък не искаме да имаме проблеми съвсем. Хоп! И ти си правиш клатичка сам, но... BTV направи чудо, че те изтърпя и това е хубаво, че се позволи такова нещо. Защо? И аз съм изненадан. Да, не, що си изненадан? Еми, защото мисълта ми е, че по принцип, не знам дали ако бях нова телевизия, ще да е също едва ли. Мислата ми, а ти имаш никога опит. Никога не говоря не, я кажи, за бивши работодатели. Не, аз не съм бил лошо. Там. Я кажи, само нова добро. Телевизия, па телевизия 7, после... В рамките на 20 години това не е толкова нормално. Страшно. Да. При мен имаш свободно пространство винаги, когато решиш. Уважаеми зрители, това беше Мартин Карбовски.